Can you shortly explain who you are? Аз съм заместник генерален директор на Български Червен кръст и отговарям за социално-здравната политика в нашата организация. Това е най-голямата хуманитарна организация и най-старата в България, в която има изключително голямо присъствие на възрастни хора. Има много активни възрастни доброволци, около 13 000 души, които са включени в много от нашите програми, но също така Български Червен кръст предоставя услуги за възрастни. Тоест, ние имаме възможността да работим заедно и с възрастните хора. What do you think of the Oasis project as a whole? Това е един много модерен подход за осъществяване на активен живот на възрастните хора. И когато в днешно време имаме изключително сериозни демографски проблеми в цяла Европа и не само в Европа, това би помогнало за по-добрата организация и предоставяне на услуги на тази част от населението. И не на последно място, имаме възможност да ги накараме да бъдат в крак с времето, с технологиите. Чухме сутринта, че казаха, ние твърде много технологии, твърде много техника за нас. Но следващия момент, усещайки, че могат да се справят, това им дава самочувствие и по този начин те са много активни в бъдеще. Which of the services of Oasis do you think are the most applicable or the, let's say, the most useful for all the people in Bulgaria? Може би от всичко, което видяхме тук, много добре би помогнало този контрол на здравето. Това, че да може да се свържи със своя семейен лекар и да ти даде назначение. Това е особено важно при нас, при положение, че имаме много възрастни хора, които живеят сами в отделни населени, малки населени места, в отделни селца. И техният пряк достъп до лекар и до здравни услуги, мисля, че би се подобрил с една подобна програма. Do you think the fact that the waste services are provided over the internet via mobiles, etc., is that a barrier for elderly people in Bulgaria? Or do you think, on the other hand, it could offer an opportunity actually for people to use more mobiles and etc.? Вече в България хората свикнаха да работят с мобилни телефони и не навсякъде, разбира се, но в повечето места нямат бариери за работа с тях. Основното е да се преодолее това да направиш нещата близки до съзнанието на този възрастен човек, до това, което той е правил досега в живота си. И това ние го постигаме в нашия Червен кръст с младежките организации. Много млади хора учат възрастните как да работят с компютри, с мобилни телефони и нова технология, така че пък по този начин се стопява разликата между отделните генерации. По този начин имаме възможност да правим възрастните хора по-щастливи и пак казвам, в крак с времето. Благодаря. Thank you.